кафето в София, отборът му отново покати на Козел. Мани ги бие с затворени очи, калата не спира да тренира, първокрушенците строят козарник, а шампионите задружно си изпращат жените. Козарникът е готов и за награда Поли среща Моли и Доли. Докато жените на бойците думкаме по всички без стоян, че трябва някой да ме носи. Елизабет продължава да се мъчи на пъзела. Мани ни я отстъпва. Соня се оговаря с всички. Отчелникът пък се справя с двете шампионки. Неделчо плува като катер. Мани очудва света с нереална победа. Поли губи козите, а Миленка прекопава тунел до Китай. И сега идва време за Чингис Мани срещу великата китайска стена. Издухнат ли в пардюхи с пардюхи? Очаквайте трети епизод. Чао!